Здравейте на всички от YouTube. Здравейте, геймърчета. Ние сме The Pro Gamers BG. и днес играем Survival. Значи имаме тези айтеми, защото решихме малко да се развием и първия клип стана фейл. Няма да навлизам в момента в подробности. Да. Имаме си магарета. Намерихме два дънджана, между другото. И един... Как беше името сега? Саплинг, Sand yes. Temple. Вече имам два саплинга. Самплинга. Добре, айде лягай, защото става вечер. Тук трябва... После ще ги плесна. Само че съм малко бавен, защото нямам хънгър. Кю напиши. Обаче след като се наспим. Защо Q? А? Защо Q? За да са килниш, да ти се напълни хънгър бара. Да. В момента малко дърт събирам за... Това да не биде метал на лопата. Да. Имах метал. Плюс, че доста... И аз пък доста. Доста ще трябва да... изравнявам. Значи, тук ще забързам и се насладите на музичката. Oh, we are the saviors of the universe. We have found the evil and hunted it down. Yeah. Oh, we are Sky City, and we like to party. We just wanna make some new friends along the way. Спрях забързването. Надявам се да са ви харесали смешните гласове. Ще направи на двамата айрон наградници. Добре, слагаме и тук леглата и така. Нарочно и така, за да не си душим краката. То саплен какво прави? О, мерси. Опа. Човек, погледни Супер Марио с броня. О, е! Тинейджър с броня. Иска да кажа тинейджър Уескър. От Resident Evil. О, е! Смятам... Имаш ли брадвичко? Не. Имам всъщност, имам. Дай ми. Хода! За коя айрон? Не столни. Обърках се. 1, 2, 3, 4, 5. Поглича и така. Добре. Ако искаш да те потърся Forest Biome. Какъв Forest Biome бе? Ще поексплорвам сега малко. По-скоро намери Swamp Biome. Тъй... Не, аз искам и специални смърчови. Не смърчови ми... Такива белици. Да, добре, ясно. Трябва ми дърво, човек. Да, аз нали точно за това ще търся Forest Biome. Да, обаче проблема е, че точно сега не трябва да довърша къщата, иначе...